10-6 къс, 800 през превал. 800 през превал. Ляв 54 плюс къс, 200. Ляв 54 плюс къс, 200. Ляв 54 плюс къс, 200. Десен 6 къс, 200. Десен 6 къс, 300. 300, десен 6 къс в 5 минус. Десен 6 къс в 5 минус, 200. Десен 6 къс в 5 минус, 200. Ляв 4 плюс къс бърз, S4 плюс къс бърз. Ляв 4 плюс къс бърз, S4 плюс къс бърз. 50, ляв 4 плюс къс бърз. Ляв 4 плюс къс бърз, 200. Ляв 4 плюс къс бърз, 100. Ляв 4 плюс къс бърз, 100. Ляв 4. Ляв 4, 100. Ляв 4, 100. Десен 2 плюс, 100. Десен 2 плюс, 100. Ляв 5 къс, S6 къс. Ляв 5 къс, S6 къс. S6 къс, 50, ляв 2 къс. Ляв 2 къс, 100. 10 3 плюс, S6 къс. 10 3 плюс, S6 къс, 200. S6 къс, 200. 10 4 плюс къс, бърз, сечи, 200. 10 4 плюс къс, бърз, сечи, 200. Ляв 4 плюс къс, бърз, 50, 10 5 минус къс. 10 5 минус къс, 200. 10 4 плюс къс бърз, отвори за 10 5 къс. 10 4 плюс къс бърз, отвори за 10 5 къс. 50, ляв 4 плюс къс бърз, сечи. Ляв 4 плюс къс бърз, сечи, 200. Ляв 4 плюс къс бърз, сечи, 200. 200. 10 3 минус сечи, веднага ляв 6 къс. 10 3 минус сечи, веднага ляв 6 къс. Ляв 6 къс, отвори за ляв 4 плюс къс бърз, 6 къс. Ляв 4 плюс къс бърз в 6 къс, 100, ляв 2 плюс дълъг сечи. Ляв 2 плюс дълъг сечи, веднага 10 52 плюс сечи. 10 52 плюс сечи, веднага ляв 4 плюс. Ляв 4 плюс, веднага 10 6 къс. 10 6 къс, 100. 10 3 минус сечи. 10 3 минус сечи. 200. Ляв 6 къс, 100, 10 4 плюс къс сечи, 10 4 плюс къс сечи, 100. Ляв 6 къс, 200. Ляв 6 къс, 200. Ляв 6 къс, ляв 6 къс, 200. 10 6 къс, 10 6 къс, веднага ляв 4 плюс. Ляв 4 плюс, 100. Ляв 4 плюс, 100. Ляв 2 плюс, много дълъг. Ляв 2 плюс, много дълъг. Веднага 10 5 минус дълъг. 10 5 минус дълъг, отвори за 10 5 минус къс. 10 5 минус къс, 100. 10 5 минус къс, 100. 10 4 плюс сечи. 10 4 плюс сечи, 100. Ляв 5 минус сечи, веднага 10 6. 10 6, 100. Ляв 64 плюс къс, бърз сечи. S5 минус къс. Ляв 64 плюс къс, бърз сечи. S5 минус къс. S5 минус къс, 100, ляв 4 плюс къс, финал. Ляв 4 плюс къс, финал.